Здравейте хора, днес ще играем една ферминг симулатор, нова поредица. Ферминг симулатор 23, ферминг симулатор 23. Ето, пускаме. Аз бех взел, прикарах трактори, има още. Не съм правил тогава епизод, защото нямах време. Трябваше да правим едни работи и така нататък. Не можах да снимам първия епизод, защото ви казах, имам работа и не можах. Сега от тук ще снимам и на 20-ката, и на 20. Ето го и големия камион. Тук в принцип е най-големи, нямам примерно да кажа, нямам. Чакайте хора, че нещо бъгна. Там е камион. Тук трактори. Така. Значи, да ви кажа, нищо не ме дразни. Защото не се тръгне. Ай, тръгни. Защото така се не бъгна. Хора, не се рамостава нещо хора. Какво не става хора? Нека мине, нека извинете за бъгването. Просто ме дразни. Не се прави. Това действа много за какво. Извинете хора. Просто нещо ми бъгвам. Не знам. Извинете за това. Ако искате такива видео, носете към банката, абонирайте се за канала, напишете долу в коментарите дали сте още на ферминг симулатор 20. Напишете долу в коментарите. И така хора. Сега прекарвам тези работи към фермата. Ето така хора най-много мразя, когато ми се обърнат. И за този тъмнел аз слагам там, нали, тъмнел. Защото ще се гръмна. Иначе, това са най-трудно, където сега ще го чакам един ден да се изправя. Защото това хора е просто отвратително. Ето това, точно тази нещо е отвратително. Не е удобно. Хора, това няма волан, това хора. Хора, това няма волан. Това няма волан. Така. Това се движи само с 20 на 1 км. Повече не може да види. Това много време не мога да го спарам. Извинете за бъгването, като не трябва да се моля. Да разберете бъгва, че забъгва. Не знам защо. И така ме дразни доста. Ето кой камиона. Набързо ще обърна някакъв начин. Така ще обърна. Мога да карам до там така. Обаче ми е доста трудно. Трудно ми е този завой. Нека хора в момента не може да завой. Нека да се кача по камънка. Така да гледа назад. В момента хора премесваме тези работи и след това ще орем, ще се забавляваме. Ще обърнем по този начин. Ще обърнем
Камиона е доста силен. На фирма самата така също камион, обаче този камион вътре беше по-силно. Как да го обясня, хора, аз много да го обясня. Едно било нещо като на езика ми. Като как хора се сетят. Като по-готин, нещо по-такова. Мен те не ми харесват, хора. И затова се взимам такива камиони, където да са такива от старите камиони, да е с голям волан. Там беше с малък волан, един много малък волан и така беше много, как да го кажа, много похитително. Е, такъв беше волана буквално на Fermix Motor 2, такъв беше волана на камиона. Да го пуснем. Да тези ръчки. За да можем да качим. Ето това малко багерче. То преди да се използва това, не го използвам това много багерче. Не, багерче да ги използвам така за прехвърляне на жито. Просто да правя нещо с тези багерчета. Много ми харесват, обаче аз имам един проблем, че това не иска да се качи горе и това ме дразни, тотално много ме дразни. Така сега ще се правим. Така, това е огромно, все пак, това е огромно и ще направим това да се качи на платформата. Ето виждате ли как това е по-трудно за качване. Това ми е най-трудното за качване. Това се опитам да го кача. Обаче защо не ми върви това? Защо не ми върви? Значи не е там, не съм трябва. Да, разбрах муцаката на това нещо. Обаче доста... Бе, чакайте, хора, ще купа един трактор. Ще купа един трактор. Обаче защо не му си намеря хубави трактори, бе? Къде сме тракторите? Чакайте, хора, тракторите нещо ми става с тракторите, хора. Виж ми бълкват 3 пъти, толкова много, 3... Ето ми, не, това е едно такъв. Е толкова зелено. Ето хора, е толкова зелено. Не, майка ти. Е такъв нямаме. О, ето го. Ето този. Такъв нямаме, хора. Такъв нямаме. И такъв нямаме. И такъв нямаме, добри хора. И такъв нямаме. От тези. И такъв нямаме. Това е по-голям. Ето тези. Още трактори има ли? Ето това. Ще намерим по-хубави трактори. И да видите разликата между този трактор и този трактор. Този много по-малко тона. Този много по-малък. Ще видите разликата между този. Този е огромен. Просто. Виж отвътре. Това се може да всичко. Това трактор много ми харесва, хора. Това ми е любим. От всичките мен той не е любим. Наистина. Малко се малко малко. Бързо, хора. Ще взема другото малко по-силно. Ето това. Този трактор. Това в тази случай не е за тия работи да понесва такива работи. То е много ниско това тракторче. И така. Така набързо.
При този грамаден трактор. Вижте, разликата между този и този. Много голяма разлика има. Този мен е любим трактор. Аз искам хора да ставам фермер. Искам да ставам много фермер, обаче и майстор. Искам да ставам, обаче не съм вече да къде е по-хубава професия. Ако коя професия не да ви харесва за вас? Майсторството или да сте фермер? Фермер, да. Да. Или фермер. Напишете долу в коментарите, хора. Да, напишете долу в коментарите. Ето така. Така. Дано това събере тук, защото това ще го дигна. Ще ми го фърли. Да. Абсолютно странно. Ще караме отвън това. Значи първото, където беше играл, беше пред брат ми, малко ми брат, който съм по-големия брат. Брат ми, този му канал, Петър Аврамов, Петър с голяма буква, Петър с голяма буква и аз с голяма буква. Значи, да го гледате дята на Петър. Видите го, започна кажете му в канала. Ще го видите. Ще го видите. Ще го видите. И така. И така. Сега стане този грамаден трактор. Този грамаден трактор. Много бъгва и мен това много ме драви, хора. Много ви бъгва. Ще спра. Отвътре видите как. Отвътре не бъгва. What the fuck? Обърках съм. Трябва да видя ето този трактор грамаден трактор. Наистина ми е любим. Вие си мислите, че се прави на това, обаче наистина ми е любим, защото всичко му свети много, особено нощта, всичко му свети. Ето тук ще го оставям, да се гледам. Така. Ето също е много различен комбайн. На също комбайна. Ето това може да вземе, хора. Аре ще го вземе. Също искам да взема такова за орене. Такова за орене, такова има. Такова. Май има, нали? Не знам. Ето, такова за орене. И това 12. Ето това ще взема, хора. Така. Имаме тук нямаме. Това. Това го имаме. Да, ето, имаме. Окей. Аз не се... Две. Канакси. Чакай сега хора, защото... Вижте, разликата, много малка разлика има. Доста голяма разлика, защото този е по-малък трактор. Този. Чакайте, ето това. Всъщност. Това всъщност е за комбайна. What the fuck? Аз ви подкаря. Искам да напъкам.
И що много са прави една готина Карина. Да го напукам. Сега отиваме да караме. Добро, ще ви оставя за това. Ще ви направим това. Само балите ги фаща и ги убива. И ще гледате го. Разбираме. Още това ще направя, това ще прави. Аз спомням, сега ще взема комбайните. Да, сега ще вземем хора комбайните. Ще откараме до нас. Кармайки ще почнем да вземем. Искам да видя. Вижте как се отмия ли брутално. Не харесва. Как да кажа, харесва ми много. Много ми харесва този вижте. Има тотално много разлика. Нали? Има тотално много разлика. Или... Да, има разлика, да. Този е по-малък. Този е много по-малък от другия. Другия е по-голям. Да. О, аз го качих на това на платформата. Маля, колко съм тъп. Аз става в този камион, трябва да го разкарвам тук. Тук яйца, мачо, всичко мачо. Опа, чакайте. Ето ще умъчим този трактор. И сега хора да вземе комбайна. Не мога да пусна това комбайна. Я го назад. Тя много бавно се движи тази комбайна. Бавно, бе. Тя направо се ябама. Направо фаршава. Тя направо това. Добре, хора, имаме доста голям прием. Много набрато. Сега. Тъпата. Тъпата комбайна. Не е тъпа комбайната. Това е тъп. Отдолу. Дай за много, взема. Добре, стой прав и корав. На този ден роден, често бизнесмен, обичащи живота. Живота те обича. Добре, ще мога ли да го закача? Не ми казва, че няма да мога да го закача в прав. Не ми казва, че няма да мога да го закача. Не мога. Това да съм малко. Хайде да патъкте. Комбайната е доста голяма, огромна. Имаме 1 милион, за ресурса яка. Значи, не ми харесва комбайна, че... Моля, взяхте ли разликата между колата и я? Нищо толкова високо. Моля. Сега ще женим. След това ще мога да купя една ремарка. Кога ще ми трябва ремарка? Аз къде знам трябва да го стигнем този път. Къде да? Аз се движи с 32 км. Как съм доизел само един бог знае ваше. Наистина, да се ябавам. А чакайте малко аз. Имам ли за женене? Със ебам майката. Да, имам. Виждам го. Аз ще мога. Чакайте, моята фабрика къде е? Аз тук виждам, че имам трактори. 1, 2, 3. Аха. Добре, има земи. Сега. Ето така комбайната. Спираме. Изимаме. Този трябва.
Ето това. Завиваме доста рязко. Това да не се обърне, елата. Ай, моля се. Поправи се. Поправи се! Чупан глата! И! Майка ти деба. Добре, знаете. Ще направим нещо по-добре. Този грамаден трактор. Ще го сложа. Да, няма да стане. То трябва да вия. Добре. Ще направим ето това. Хора, да ви призная. Това училище къде учи не ми хареса грам. Искам много се преместа. С обички си искам да се преместа, хора. Просто не ми харесва. Наистина. Виж, просто ще ми видео. Да, ма, те си признавам болката, че не ми харесва това училище в момента, къде учам. Просто не ми харесва. Това е. Чакай, хора, че това ако закачи, това колко по-голямо от пътя. Стой, майка ти, къде застана? Къде са? Кой е с предимство? Аз съм с предимство, стоящо дясно. Айде, да нафъкам ми. Сега отивам да вземем. Вижте, хора, разликата, много голяма разлика има. Между пътя, не, аз съм с предимство. Брат, като ти кажа, че аз съм с предимство, аз съм с предимство. Чума. Така да пръднеш, ще пръднеш. И не мога разбера. Маля, тук няма да мина. Познах. Не можах да мина. Супер. Много супер. На моята глава с мокра глава. Знаеш какъв кити с пирамидко? А? Майко, все едно умре. Никло! Давай да си сучичко, само ти Аби аз си ги отваряй си, работа. бе. Аз си ги работа. Взимаш на малко. Ако ще взимаш на майката? И на бабата, ако ще взимаш. Пора имахме проблем. Тук не мога да си вкарам тъпър комбайн. Колко не има да. Свирам. Не, нищо. Не. Не знам. Просто не ме занимава. Трябва да жена, я се жена. Моето ботинка. Имаме котка хора, не хареса. Котката просто е една хубава красавица. Моя девочка, моя красавица. Поди, прави се. Хора, ако си къдем, не гледате видеята в TikTok. Три, хола, хайде, панката им! Котката не се казва Коли. Има да разливате. Това е котка. Кола, сигурно. Обиждането. Съвсеки. Искам да се взема. Аз имаме да си вземе някакъв хубав трактор там, да си изберем. Аре, лата. Къде са тракторите? Не. Ай, девичка, красавица, очень този правител. Ето този. Нямам го. Този е долу. И обаче този е по-новия модел. Готин. Хора, имам присъствие, че това е нещо за Енима. By the way. Просто съм by the way, хора. By the way. Где Саша хочет? Очень прави се. Троша позже. Эй, девочка, красавица. Бравица. Коло, не ме занимавай. Само не ме занимавай. Тим да правя бали. Тим да правя бали.
Бали. Малко пък съм микрофон, пак карам, ако съм си наредил всички. Ай, коника. Легни, има ли ли легни ще ме чак? Ай, легни. Обаче снимам да знаеш. Боли бе, масаж ще ме боли. Ще го кажете, врати си от как да прави котката масаж. Горе на само. Котката ми ще ми прави масаж. Кола, стига, моля те, легни. Моля те, легни. Не, не иде, бе. Така искам. Така. Мале, поврат. Кола, ти ми скараш храната, бе. Той чудо не е добре. Айде, завала. Мале, хора, има много... Кола, айде ме дойде. Сега, да лежиш, тук при мен и да спиш. Вечер цял ден спиш, цял ден си спал. Хора, прав на тапа, как цял ден да не спава. Това, значи, моята котка само яде, спи и парди. Друго нищо не прави. И се аре. Друго нищо не прави. Не се бавам, хора. Аз се бавам, бати. Просто моята котка е един мързъл. Тя е много стара, тя има много да към. Колко години? На колко години са мотим чак? Той е стар, Коли не. Той... Не, моля те. Стига, моля те. Ех, какъв си гален. Значи котката ми е дебела и това ми е най-хубавото на спасението. Котката да ми е дебела. Да се влачи корема по... Да се влачи корема по там. Жендие, спори, плача, пори ми е. Ей, девочка, красавица, очень точи повеся. А четвърта. Ей, девочка, красавица, очень точи. Жендие. Айде сега, изчезва. Изчезва, защото ме заболя всичко заради телевизора. Так ми олегна и той излезе да ми развали почивката. Котка, пракотки са. Не са те виновни. Колега, какво става? Да, колега, много сме добре. Очень дочи правеся. Един директ. Ау. Хора! Изчезва трактор! Добре, хора, важно да отиваме на трактор. Браво, че има тук трактор. Не знам, нещо ми стана хора с трактора. Изведнъж изчезна. Просто изведнъж изчезна. Коло! Ако ще един... Мама, ти, знаеш, по-корема, ти е вълнай, ау, коло, чупак ти глата, коло, чупак глата, не, молец, спри, молец, не, молеца, моля, котката ми е верно. Коля, ти добре се. Хора, котка нещо ми прави с задника. Коля, я те видя, що те ви. Не мога така. Не мога така. Аре, бе!
прави сега. Сега. Вънка. И то вече направо много. Движение е очень прави се. Защо ми се рисува доста по-странно? Защо ми се рисува по-странно? Хората ме питат. Брачет, ти като се разпикаеш ли, бе? Ти като се разпикаеш ли, бе? Очень прави се. $12, брат, ти добре си. Аз 1 милион, брат. Очень прави се. Как да излиза балата. Ето да излиза. А защо тук банда се прави балата? Аз ще да са голяма машина. Едина, друга, друга, правилно. Това е под контрол. Всичко е под контрол, хора. Чакай сега. Да прави това. Разпострирано. Да направим. Ще направим бали. Ако направя това и виждам бал. Нищо не е. Аз бал, тук да мога. Ама бал, това тук. Бога. Колега, мога да работим. Няма ли за може да брава? Хайде, колега. Давай ми да. Оста колега. Браво, колега. Браво. Направо моето. Черните джанки на... Хора! Аре, видиме кой му харесва да ми. Кой му люби? Кой цвят ви е любим? Това е много хора. Колко цветове иска да? Обаче искам да знам, кой цвят ви е любим? Наистина, кой цвят ви е любим? На мен черен и бял. Пак, защо отвънка, бе? Защо отвънка, бе? Пак, защо отвънка, бе? Пак се гръмна. Мисля. Това може да... Сега са въобще веднага, защото такива неща. Тук е било сегашко. Отбираме. Коло? Коло байте? Коло байте, че по-гото? И сега. Ще се верят. Работа. Защо балата е така? Здравейте, комбайнос. Тук нямаме пред комбайната. Обаче, това не е силно, момиче нямаше да мърдне. Спирам, излезам балата. Ето сега, хора. Искам да видя как работи това нещо. Изчакайте сега. Къде е тази маленьката комбайна? Къде е маленьката трактор? По-маленки. Добре, бе. Аз искам да знам къде ми е трактор. Как работим? И ще спираме тук.
да се видим чак утре. Някъде събота сутринта, 8 някъде, направя видео. И така. И така. Аз пробвам как се използва това нещо и просто спирам. Как се използва, не знам. Добре. Също не ми се използва. А так тут, остава. Листа ли? Хора, нещо ми става това. Хора, нещо... Чакайте, хора, чакайте. Това. Не работи. Това. Как става? Става. Добре, спираме. Добре хора, с мене, чао, абонирайте за канала, напишете долу в коментарите, който са взели ви, натиснете лайка, натиснете камбанката, и от мен това да кажа на вижда. Сега бих си лъдих, няма да ви кажа какво ще кажа. Хора, пристигаме 100 000 анулата. Ще ви кажа точно къде си ги свалям тези игри. И от мене хора. Чао! Хора, много лесно беше. Така, сега. Хабали краката ми. Удери. Така, видове в YouTube. Сега да качаме. Идваме. И сега. Ето, в профила ни имаме колко? Един абонат. Хора, вие баай с мен. Вие не сте добре. Добре, идваме тук. Ето. Чакайте хора, че нещо. What? Пазя, снимах